Така, това е апартамента. Тук има едно тънко коридорче. Стая едно. Доста е задръстена, но има огромен гардероб и ако не се лъжа, той остава, което е хубаво. Нормална е двойна стая. Така. Виждаш колко е голям, гардероба е огромен, така че и бюрото е широко, така че доста широко. Така, това е втората стая. Съвсем малко по-малка, но пак има много голям гардероб. Така. Yeah, we'll have a look. Това е хола, който е приличен. Dining space и кухнята. Така. Okay. И баня.